От вестниците тази сутрин ми прочетох и България откри, че има двоен стандарт за храните. Половината изследвани продукти се продават по-евтино в Германия и Австрия, а при 20% има разлика в състава. Това са заглавията на повечето вестници по първите страници днес. Данните пък са от проверката на Агенцията по безопасност на храните и те показват драстични различия между еднакви продукти на българския и на западноевропейския пазар. Както знаете, в края на май бяха взети над 30 проби от различни категории храни в три търговски вериги в Австрия, Германия и България. Най-шокиращи са различията при млечните храни и безалкохолните напитки. Големи разлики има и в етикета, грамажа, състава, а и понякога в вкуса. Пробите бяха разделени по следните групи храни. Шоколадови изделия, безалкохолни напитки, детски храни, млечни продукти, месни продукти. И най-фрапиращи разлики открити бяха при безалкохолните напитки и натуралните сокове. Захарта се заменя с глюкоза или с подсладители и още при моцарелата, която отстъпва по всички показатели, включително там има разлики, както и при детските храни, шоколад и пюретата включително. Преди да продължим с коментара на нашите гости в студиото, които пък ще коментират именно тази тема, разликите в храните. Нека си припомним сега повече подробности по темата от репортажа на Биляна Гавазова. Михаела, Мартини и Стефан пътуват често. През летните месеци се разхлаждат с безалкохолни напитки и у нас и в чужбина. Убедени са, че разлика в качеството има. Дори на етикет си пише, че процента на плодовия сок е много по-висок от тези тук. Захарта в част от газираните напитки се подменя с глюкоза или подсладители, установяват лабораторните тестове. Вкуса със сигурност е различен, поне аз сега много захар и просто усещам, когато не е захар. Различно е качеството и при бебешките пюрета. Доста от съставките са същите. Съдържанието на протеин в пюрето в Германия е 1.5 на 100 грама, а в България 1 грам. При 16 от изследваните продукти цените са значително по-високи от тези в Западна Европа, съобщи земеделския министър Румен Порожанов. Най-фрапантно са две вида пюре детски, които за единия е около 90% по-висока цена, другия е над 100%, 107%. Земеделският министър увери, че темата за двойния стандарт ще бъде поставена на следващото заседание на съвета на министрите. Продължаваме темата заедно с Богомил Николов от Активни потребители и с професор Донка Байкова. Хората, от които като че ли започна и темата, защото я коментирахте заедно с Биляна Гавазова в чети етикета. След това пък министър-председателя свика спешно заседание на Министерския съвет, което да направи подобна проверка и възложи подобна проверка да бъде направена и това да се случи в авторизирани лаборатории. На вас какво ви говорят данните? Здравейте! Добро утро. Аз като експерт по хранене и диететика съм удовлетворена. Нашия зов беше чут. Имаме вече 31 проби изследвания, от които 7 с отклонения, което означава за мен около 23% отклонения. Първи поглед, защото още официални цифрови стойности не са представени от вчерашните изявления, от днешната информация в пресата. Виждаме, че се касае предимно, както казахте вие, детските храни. Какво има там? Ами има 70% белтък в българските детски храни, срещу 100% пълноценен белтък в, примерно, европейските аналози. Няма да казвам на коя страна, защото то ни беше обявено кои точно асортименти, кой бранд. Говорим за пюретата, където освен разлики в качеството, има разлики и в цената и те са доста фрапиращи. Именно. На второ място, нашите мазнини в нашите пюрета, които са внесени, са, как беше, малко, отколкото море, обратното беше май. Така, което означава, че калорийната стойност е спазват някакси заради потребностите на детския организъм, но качеството, напротив, рапичното масло е
повече в българските. На второ място млечните продукти. Пак касаят в крайна сметка рисковите групи от населението, деца, юноши, възрастни хора. На това разчитаме. Когато си купим по-скъп млечен продукт, разчитаме да е по-качествен. При някои от продуктите виждаме по-големи разлики, при други разликите са известни. Може би пък влизат и в статистическата грешка. Не знам, фрапиращи ли са за вас резултатите, които получихме от изследването? Сигурност, ако се вземат още продукти, ще излязат още отклонения, вероятно и по-крайни. Печелят ли производителите на подобни продукти от Западна Европа, когато ги правят с по-ниско качество за Източна Европа и за страни като България? Винаги, ако разгледаме съставките, ще видим, че подмяната или замяната става за сметка на цената. Тоест винаги по-малко е количеството на по-скъпата съставка, много рядко ще намерите обратния пример. Като дори си спомням в словашкото изследване, имаше даже по-малко тегло в един чай. Те бяха измерили пакетчетата и просто... Просто по-мала грамаж. По-логично активните субстанции. Да, дори до такава разлика беше се стигнало там. Чисто търговските трикове обаче това най-вече. За това да намалят продукта, който е по-скъп, да го намалят като... Да, както с глюкозофруктозния сироп. Това се случва постоянно от години. Добре, но те го намаляват като количество, но това по никакъв начин не влияе на цената. И всъщност това, което пък се разбра и най-фрапиращото, освен разликите в качеството на храната, се оказва, че ние плащаме много повече. Дори при по-ниско качество плащаме повече за едни и същи продукти, така ли? Така е, да. И това не е новина. Аз на срещи в Брюксел от години слушам оплакванията на колегите от Малта и Кипър, защото понеже те са малки пазари, там всички цени са по-високи. Просто това е една от особеностите на пазара. И обратно, нали, Германия като най-голямата икономика винаги привлича много пазаруващи събота и неделя, които с колите от околните държави отидат да пазаруват. Чисто икономическата логика. Въпроса в случая, проблема е в това, че някои компании бяха казали, че тъй като цените са по-ниски в Източна Европа, затова и качеството е компрометирано. Оказва се, че не е съвсем така. Че цените са дори по-високи, дори по-високи в случаите. Това обаче най-вероятно зависи и от нашите търговци, които решават дали да продават продуктите на по-висока цени или не. Може би смущаващо обаче, независимо това в безалкохолните напитки или шоколадовите изделия са открити разлики, детските храни, пюретата. Аз за това и тръгнах с рискови групи от населението. Да, това са нашите деца. Те имат нужда от пълноценен белтък. Той е 70% вместо 100% в немските аналози детски храни. По същия начин, за сметка обаче, на какво на мазнините по-високи, т.е. искат нашите деца да станат малко по-пълнички, вероятно, за сметка на по-добър растеж и развитие, защото белтъка е растежния фактор. За развитието на децата е много важен. На второ място глюкозофруктозния сироп отново е вложен в напитки, с които ние възпитаваме децата си така да използват като напитка в училище, в детско заведение и проче. Там глюкозофруктозния сироп натоварва черния дроб. Той е калорийна субстанция. За да се трансформира в глюкоза, фруктозата минава през метаболизъм в черен дроб. Когато е излишен, го превръщаме и в мазнини, и в високи стойности на холестерол, триглицериди. Още от ранна възраст ние имаме проблеми. Не ни трябва глюкозофруктозен сироп. Ако е фруктозата на база плодова захар от плодове и пчелен мед, не е същото. Там е малко количеството и много лесно се метаболизира. И това е заплаха, кои продукти да премахнат от менюто на децата, поне родителите. Именно. Зависимо дали са от източно-западна Европа. Ето, отново шоколадите имат промени или пък аз точно не успях да видя къде е разликата, но ние с господин Николов бяхме забелязали при дегустацията още. Със сигурност какаовото масло е по-малко, а то е скъпата субстанция отново. В енергийните напитки видях, че кофеина. Добре, кофеина не е много полезна съставка, но е биологично активна
активно вещество, което е по-скъпата съставка и заради което се купува енергийната напитка, е не от деца и юноши, казваме ние като препоръка, но някои трябва да, може би, спортистите една енергийна... Да, ето казват, по-малко кофеин има, нали, по-благоприятно може би ще е за организма ни, но това пък удря по джоба ни реално. Абсолютно не. Те купуват. Потребителя. Ние не ги препоръчваме. Така, на кого изобщо можем да се оплачим? Можем да се оплачим в тази ситуация? След като бяха направени и други подобни изследвания от други европейски държави, резултат ще има ли в подобряване на качеството или изравняване? Ми, според мен има три пътя. Първия е да се правят повече такива изследвания и да се информират потребителите, защото тогава няма нужда да се оплаквам, когато аз знам, че даден производител се отнася към мен по друг начин, нали, аз имам право на реакция, няма да го купувам. Да. Втория вариант е да се приеме ново законодателство в Брюксел, нещо, което предложиха вече централноевропейските държави. Предстои председателство на България, вероятно темата ще бъде разисквана и разглеждана. Ще разберем скоро. И третия вариант е нищо, да забравим след два дни. Както често се случва. И да продължим да консумираме същите продукти, независимо дали са по-вредни или пък просто с по-малко... Или с по-некачествени суровини, както вероятно е случай да е с млечните продукти. Бял цвят, различна консистенция, различен вкус. Добре. Много ви благодаря за това участие. Ще продължим да правим тази тема и да я следим и ще настояваме, пък може би и вие от ваша страна, да се изследват още продукти, когато знаем и сме информирани, вече сами ще решим, а пък търговците ще преценят спрямо това дали се купуват продуктите или не, дали да подобрят тяхното качество. Благодаря на професор Донка Байкова и Богомил Николов за участието. Ние продължаваме с пряко